Коя е съставката, която прави кожата хем спокойна, хем сияйна и е българска? Говоря за розовото масло, нашето национално злато. Знаеш ли защо е толкова ценено? За да добиеш само 1 грам от него са нужни около 3000 розови цвята. Розовото масло има естествено антиоксидантно действие и предпазва клетките от стареене. Помага на чувствителната кожа, успокоява зачервяванията и дори лекото акне. Ароматът му влияе и на нервната система, действа антистресово и повдига настроението. Има естествени антибактериални и подмладяващи свойства, буквално е природен елексир за кожата. Ето и един практичен съвет. Когато искаш да си купиш косметика с розово масло, гледай да е с отбелязано роза дамасцена ойл в състава. Това е оригиналното българско розово масло, а не синтетична имитация. Достатъчни са само няколко капки в крем или серум, за да имаш ефект. Не повече, защото е силно концентрирано. Аз съм Боряна от Здраветека. Последвай ме за още полезни съвети.